Волен Сидеров обяви награда за човека, който познае цвета на генералската шапка на Венцислав Мутафчийски. Това заяви в студиото на Неделник лидерът на Атака Волен Сидеров. Поводът – всекидневните медийни изяви на шефа на кризисния щаб, на който той дава информация за случващото се с коронавируса, без официална фуражка. Изглеждам сутрешните блокове. Сега вече няма сутрешни блокове. Да. В 8.00 господин генерал Мутафчийски, всеки ден с различна униформа. Аз не знам защо. Значи за кое 8.00, защото той е и сутрин и вечер. И... Да, не, обаче генералска униформа според мен трябва да е една единна. Той бе да се явява с черна куртка, после зелена, маскировачен цвят. Това обърква. Само да му кажа, че на него и на неговите пиари това обърка. Значи, или си направи една генералска униформа, като хората, като на ими един, нали? Някой така много хубава, слон пази, прекрасна, красива, нали? И застани с нея. Без и, да, освен това, служи си фуражка. Моя съвет. Значи, не може да си генерал без фуражка. Сега, тук няма значение дали имаш коса, нямаш коса. Тук не осъждаме това. Това са физиологични въпроси. Личностни, както се казва. Но, излязъл си, говориш на хората, на народа. Ами служи си фуражка. Според мен, аз не съм военен човек, никога не съм бил и нямам отношение, но знам, че униформата върви с шапка, с фуражка. Дали ще е кепе, дали ще е фуражка, но трябва да сложиш нещо на главата. Примерно, не можеш да козируваш на гола глава, нали така? Защо излиза без фуражка генерал Мутафчийски? Това е моят въпрос номер едно. Защото който, знам, че сега ще зададем въпроси. Да. А който дай Боже, Волен Сидеров ще зададе лично на генерал Мутафчийски и какъв може би цвят в е фуражката на генерал Мутафчийски? Това е, между другото, една гатанка, една загадка, нашата колежка Магдалена Таша обича да дава такива загадки. С награден. Подарява книги. Ние също можем да подарим някакви, примерно, маски може да подариш, защото сега в аптеките няма маски. Маски, ръкавици, някакви такива необходими неща. Ако някой отговори правилно, какъв цвят е фуражката на генерал Мутафчийски? Ето въпрос, който дори Сашо Гиков не се е сетил.